Камерата на строителите поиска оставките на депутатите Елена Йончева, Христо Проданов, Крум Зарков и Георги Свиленски от БСП. Поводът е желанието на социалистите за независима техническа експертиза на магистралите Тракия, Хемо, Струма и Марица, както и пътя русе видени около връзния път на София. В становище на браншовата организация се посочва, че това е поредната популистка атака, която има за цел да излече дивиденти за сметка на авторитета на българските строители. От камерата питат Елена Йончева, в качеството и на журналист е провеждала разследвания за изпълнението на магистрали и пътища по времето на правителството с премиер Сергей Станишев? Ако не бъдат взети мерки до 18 ноември относно публичното поведение отправените обидни към бранша твърдения, камерата и нейните фирми членове ще предприемат стъпки към граждански протести. Строителите предупреждават също, че няма да допуснат четиримата депутати да влязат в сградата на Народното събрание.